защо се сбихте? Какво стана? Защото тя всеки ден ме тормози и просто не мога да понеса повече. Ми, какво мислиш? Ами не знам, искам да говоря по някакъв начин, но все пак... Чудиш? Пщел за талант. Може да. Да измислиш нещо с дрехите да направиш. Какво е? Не се също. И може да ги нарежеш, да ги надраскаш, да ги скъсаш. Просто да се смешни, да се вежат смешни. Това е добре да е, но не е прекалено. Не. Не, това ли ще се разсъди толкова. Да, все пак ме причинява това да се... Да! Ти до сега нещо да си направил, освен че тя се заяжда с теб. Ами не. Еми не, тото може да си отмъстиш за всичко, което ти е причинило. Да. Добре, ми. Решено. Да. Хайде. Защо ми скъса тениската? Осъзнаваш, че поне цялото ми представление. Да, съзнавам. Но ето виж как се чувствах аз, когато бяхме малки и ти ми скъса любимата кукла. О, и когато това е просто кукла. Да, но не беше единствената кукла. Да. Виж като иначе бяха за теб. Да, беше преди 10 години. Само не спреш голямата работа, заради това, че си по-голяма с една минута. Да, но аз съм по-голяма, но пак мога ти бия да иша мах. Аре, давай, нямаш си елос. Беше там момче? А, Мария, тя е... Просто заяжда с всички. А защо те путно? Не знам, просто... Я отново се заяжда. Ясно. Да. Между другото, извинявай. Ти ти проварих всичко. Не беше правилно и... Съжалявам. Да. Знам, но прощавам ти. Хей, Анди! Как си? Добре, ти? Ами, и аз. Имам нещо за теб. Това е подарък и извинение за стореното, за блузата и за съсипаното представление. Няма нищо. И да, надявам се да ти хареса. Еха, Алея, това е уникално. Радвам се, че ти хареса. Не знам какво да кажа. Буквално благодаря. Много. Няма защо. Иначе, какво ще правим? Отидем да си вземем нещо за пиене или сладолед, защото времето е много топло. Много е горещо, наистина. Добре. Идаш? Да, хайде!